Добър вечер! Сега ще изтеглим двамата победители в играта на Entrepreneur.bg за Webit 2013 година. Ще изтеглим двама победители от всички 40, които са в тази купа и които взеха участие. Тегля първия. Един е. Добре. Първият е Александър Тенев. Нека изтеглим и вторият. Вторият е Спас Писов. Честито на победителите! Ще се свържем с тях възможно в най-кратък срок и ще уточним детайлите по посещението на конференцията. Хубава вечер!